Здравейте хора, аз съм Подарък БГ. Днес ще играем драфт симулатор, е тази игра. Първо ще направим един драфт на 17-ката и после ще правим да направим... Опа! Легенда. Извинете, малко съм болен. Паднаем са легенда. Сега тук Меси. Да, Меси. И Харикейн. Тук ще взема Кевин Де Бройне. Тук трябва да ми запане. Добре, Модрич. Ще се опитам да направя някаква смеска от двете лиги. Да, получава се. Тук много не се получи, но ще взема Заболета. Всех Заболета да се свърза с Меси. Тук вземам Сирго. И тук ще вземам Бюрки. Така. Вземам на Таня Клайн, който да се остави на резервната скамейка. Резервната, Ейгон, Дани Карвахал. Опа. Перфектно. Парехо. Бускетс, който няма къде да го сложим. Неймар, който няма къде да го сложим. Дани Алвеш, който ще го вземем. Само така да има. И Уестли Снайдер. Сако. Това пич не го знам, Рули или не го знам какъв е. И Марсело, който ще го сложим на място на Дани Карвахал. И пускаме да симулираме драфта. Така. Айде. Давай. Сим драфта. Уау. Значи, тази игра има бъга, който, когато игра срещу слаби отбори, да падам. Но срещу силни печеля, така че играта е супер. Голд пак. Отваряме. И пишете в коментарите дали искате пак опенинг на тази игра. Ако искате ще направя пак опенинг на тази игра, защото има и пакове тук. На тази игра има и пакове и правим последен драфт. Роналдо 99, Team of the Year. Вземам Адорис. Меси? Не, Меси, ама друг път. Вземам Топич. Вземам Модрич. Топич. И тук трябва да ми падне някой изпалец. И кой е? Перфе. Топич. Годин. Савич. Чакай. Вземам Саня. Вземам Топич. И вземам Топич. Тук вземам Белерин. Хуанфран. Тук ще пусна Белерин. Не, Хуанфран. Така. Коке, който ще го пуснем ето тук и тук ще дойде Габи, ето така. Взимаме Рамзи. Сега ще се върна. Тук ни пусна Гризман, който ще го сложим. Няма значение, че не се свързва. Робен. Матюиди. Мартинес. Джорди Алба. Се падна. Мисът Юзил и само тук ще сложа Робен и симулираме драфта.
Хайде да видим какво направих този драфт. И се паднах срещу Реал Мадрид. Окей. 1-0, 2-0. Така, паднах още в първия рунд. И да отворим тези пакове. Пада ми се някакъв пич, но бао. Така. Друг кой ще ми се падне? Още някой? Плиз. Още някой? Това беше от мен. Аз бях Подарък БГ и до скоро.